Добре дошли в моя канал. Практиката ще бъде стрейчинг, йога. Ще седнем в удобна позиция, ще изправим гърба, ще направим няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Нека наблюдаваме дъха, въздуха, който преминава през ноздрите. С помощта на издишването нека да освободим всичко ненужно, да пуснем задържани емоции, негативни чувства и да се настроим за положителна практика. Сега ще обърнем дланите надолу, ще приварим брадичка навътре към гръдната кост. Ще раздвижим нежно врата, правим полукръгове. В едната посока, в другата, раменете далеч от ушите, отпуснати. Продължаваме сега, пускаме глава назад. Отново нежни движения вляво, вдясно. Наблюдаваме усещанията, действаме нежно с тялото. Освобождаваме напрежението с дъха. Ще върнем главата в центъра. Ще раздвижим рамене. Нека да описваме големи кръгчета. Затоплящи кръгове. Нека да обърнем сега посоката на обратно. Ще спуснем главата в дясно, ще повдигнем дясно рамо, залепяме рамо и ухо, сменяме, пускаме на другата посока, повдигаме рамо, връщаме, продължаваме по същия начин в дясно, само че ще повдигнем лява ръка, ще обърнем дланта нагоре, ще сменим, повдигаме дясна ръка в страни, длан нагоре, връщаме. Пускаме брадичка, повдигаме едновременно двете рамене, повдигаме брадичка, повдигаме и рамене, връщаме, отиваме в колянна опора, длани под рамене, колене под таза, описваме кръгови движения с таза, движим плавно, нежно, затопляме, загряваме тялото. Подготвяме го за огъвкавяване. На вдишване ще повдигнем десен крак. Ще опишем кръгчета с коляно. Продължаваме с затоплящите движения, загряващи. Правим стъпка с десния крак напред. Поставяме в най-дясната част на постелката стъпалото и пускаме таза. Повдигаме сега дясна длан, отиваме назад, търсим да намерим ляво стъпало. Ако е много предизвикателен вариант, може да оставим кръка без да го хващаме. Връщаме сега плавно център, спускаме леко назад таза, спускаме гръдния кош надолу към коляно. Разтягаме дясната страна, може да усложним леко, като повдигнем дясна длан, лява на постелката остава, поглед нагоре. Сега ще върнем дланта, ще поставим стъпалото от вътрешната страна и ще пуснем в позиция гълъб. Наместваме тялото, така че да е комфортно, дланите пускаме надолу, лакти също. Ако е удобна позицията, нека да пробваме и усукването. Левия лакът напред, десния назад, длани към центъра на гръдния кош.
Връщаме. Отваряме сега гръден кош, пускаме глава, вдишваме, издишваме. Връщаме поглед напред, плъзваме десния крак до левия, връщаме го. Отново ще направим няколко кръгови движения. В едната посока, в другата. Повдигаме леко гръбнака, спускаме надолу. На вдишване сега вече включваме и ляво коляно, описваме кръгчета, затоплящи, подготвящи. Стъпка напред, в най-ляво, на постелката пускаме стъпалото. Натежаваме с таза надолу, да огъвкавим по-дълбоко. Дланите остават на постелката, повдигаме на вдишване лява ръка, отиваме назад. Търсим отново да намерим пръстите. Много. Задържим още един дъх. Пускаме крака. Отиваме с таза назад. Тук целта ни е да изправим коляното на левия крак, контрашпиц, пръстите сочат нагоре към тавана, спускаме гръден кош надолу към коляно, наблюдаваме да няма гърбица, да е максимално прав гърба. Ако е стабилна позицията, дясната длан долу на постелката, лява нагоре, усукваме и балансираме. Вдишване, връщаме напред. Стъпало от вътрешната страна, позиция гълъб. Пускаме лакти. Ако е удобна позицията, правим усукването. Десен лакът напред, левия сочи назад, длани пред гръден кош. Използваме дъха. Вдишване, връщаме се напред. Отваряме гръден кош, пускаме глава, вдишваме. Издишваме. На следващия дъх връщаме ляво коляно до дясно. Успокояващи движения. Успокояваме таза. Леко ляво, дясно. Може да направим леки заоблящи движения. Пускаме надолу корем. Може и нежно да раздвижим врата, ако усетим за нужно. Сега ще плъзнем дясна длан леко напред. Лявата длан отива в страни, обърната нагоре. Тук се опитваме да спуснем брадичка долу. Ако е много предизвикателен вариант, пускаме чело или спускаме ляво ухо. Сменяме. Пускаме брадичка. Наблюдаваме усещанията. Връщаме нежно. Спускаме сега гръден кош, брадичка надолу. Отново, ако е труден вариант, челото може да е на постелката. Ако е комфортен вариант, дланите може да ги докоснем, насочени нагоре. Да отворим още малко рамене. И сега спускаме длани, връщаме се в колянна опора и ще спуснем седалище към пети, ще освободим напрежението в раменете. Ще дадем 2-3 дъха почивка за тялото. Може нежно да раздвижим глава в ляво, в дясно, да успокоим врата. Нека да направим още един дълбок дъх.
сега на следващия дъх връщаме се напред. Колянна опора. На вдишване изтегляме брадичка нагоре. Рамене далеч от ушите. Хубава извивка. На издишване заобляме гръбнака. Постепенно прешлен по прешлен прибираме брадичка навътре към гръдната кост. На вдишване връщаме се. Ще спуснем сега брадичка и гръден кош долу на постелката, лактите до тялото. Ако тук е комфортно да държим тялото, повдигаме. Първо десен крак. Може да повдигнем и стъпалото на левия, да усложним още позицията. Изтеглям още малко крака. Може да повдигнем и коляното на левия крак. Излизаме, пускаме, повдигаме другия крак, левия нагоре, свито коляно. Може да повдигнем сега и дясно коляно, усложняваме позицията. Връщаме долу. Пускаме корема, плъзваме длани под чело, даваме почивка. Нека да дадем още един-два дъх. На следващия дъх, поглед напред, длани под рамене, повдигаме се през кобра до колянна опора. Ще заоблим гърба, за да успокоим гръбнака. И сега от тук плавно ще минем със седалище на постелката, сядаме. Поставяме си първо лявата длан, отваряме гръден кош, правим полукръг с дясна ръка, Wild Thing позицията. Наместваме дланта, може да отворим още веднъж, да променим малко положението на пръстите, да сочат в страни. Обръщаме малко по-навътре пръстите, проверяваме усещанията, изтегляме, пускаме, сменяме дясна длан, изтегляме нагоре, вдишваме, на издишване пускаме седалище, вдишваме, отваряме, издишваме долу. Последно ще отворим гръден кош, полукръг и издишване пускаме долу седалище. Заобляме гърба, прегръщаме колене, коленете ги теглим към гръдния кош. Ще залюлеем в ляво, в дясно. Повдигаме сега чело, хващаме стъпала. Изтегляме стъпала нагоре, залюляваме, нежно залюляване, държим стъпала, ако е комфортно. Когато сме готови, пускаме крака назад до позиция Рао. Хващаме палци. Разтваряме сега стъпала в страни, проверяваме усещанията, връщаме. Нежно, плавно спускаме прешлен по прешлен. Излизаме нежно от позицията, като нека да отворим сега стъпала в страни. Гъвкавяваме. Събираме сега колене отново пред гръдния кош. Почивка. Сега ще пуснем левия крак долу, дясно коляно остава свито. Ще разменим крака, ляво коляно,
към гръден кош. Нека сега да освободим. Ще раздалечим крака, ще раздалечим ръце, длани обръщаме нагоре. Въпреки че беше кратка практиката, ще направим релаксация. Максимално ще отпуснем тялото. За максимален ефект от практиката, нека да дадем време на тялото да се отпусне. Започваме с пръстите на краката, стъпалата. Отпускаме глезени, колене и бедра. Отпускаме целите ръце, пръсти, длани, китки, предмишници, лакти, мишници, рамене. Отпускаме цялата предна част, корем, гръден кош, диафрагма. Оставаме тук колкото време имаме нужда. И когато сме готови, може плавно да раздвижим тялото, да сгънем колене. Може да дадем още няколко минутки в релаксация. И нежно и плавно, когато сме готови, връщаме се до удобна позиция с кръстосани крака. Благодарим си за отделеното време. Ще разтрием длани. Дланите върху клепачите. Разтриваме още веднъж длани, галят цялото тяло. Благодарим на тялото си, даваме си прегръдка. Благодаря ви.